Здравейте, аз съм Шарох Хекс и както виждате днес играме Guys Mode Prop Hunt и е време да ги спипаме тези кюфтенца. Така, играме без звук, поне знаете, серверите са много яки на Guys Mode, постоянно се пуска музика, никой не се съобразява с това, че снимаме понякога. И така, да видим сега. Ооо, любимата ми карта, дето има много легла. Бъди гардероб, плиз. Не, не си гардероб, добре. Малко са, само двама, така че ще трябва само да ги намерим и да ги размажем набързо. Гардеробче тук, гардеробче там. Не мога да бутам. Окей, окей. Лампа, нещо. Някой мърда ли? Аз ще съм бебе. Значи, като се съживя, аз ще бъда бебе. Най-яко е да си бебе. Така. Тази стая. О, тази същата стая. А? Лампата. Видях май да се движи. А? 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 Фак, фак. Шит, бе! Как изтървах лампичката? Ааа! Аре, брат, давай! Лампата! Бум! Оу, yeah, добре. Една лампа по-малко. Време да намерим и другият пич, който не се знае къде е. Само ще ви кажа, тук никога не се опитайте да вземете нещо от тази стая, понеже аз съм се бъгвал много яко. Така че това пичко в момента е двигателя. Защото тук има два двигателя. Не знам дали... Това е той. Оп, опа, не е той, добре. Та, веднъж се бях опитал да взема нещо от тука и се бях пелил в масата и просто нямаше излизане после. Той ако е навън и е нещо мъничко, едва ли ще успеем да го открием. Но, нека се опитаме. Има време, имаме 2 минути. Без проблеми може да го открием. Фак. Да, да, без проблеми. Не, не мога да го открия, фак. Отчаяние. Добре бе, тая кефи ме на... Упретах се. С тоя неща тръгнах да казвам. Тук ме кефи, че картата не е кой знае колко голяма, ама да фак, отново има много места, където може да се скриеш. Брат, къде си бе? Защо не си Белина бе? Защо не си нещо от тия бе? Леле. Не ми стана лошо. Абе, той е мой втори етаж бе. Да бе, тука с тия буренцата. Значи това, ако е някое буренце, няма откриване. Така. Трябва да гушна всяко едно от тях, за да разбера дали той е буренце. Брат, тук ли си? Сред буретата ли си? Другия вариант е да ги набутам всичките на земята, пък... Ай, това да не гръмне само, защото ще ми свали толкова много кръв. Така, минавам и бутам. Ръжби, ръжби, леле факт, не мога бутна. То спици съм уби. Добре, защо не си буре? Брат, ще ми кажеш ли защо не си буре? Един от най-честите спотове е да си буре тука, да се правиш. А, лампичка, лампичка, лампичка. Той е лампа, той е лампа, той е лампа. Аре, брат. Оу, oh, yeah! Добре, пичове! Убих и двамата. Е, това е нещо велико, не съм убивал така двама човека от доста време. Направо спечелих играта. Сега е време ние да бъдем пропчета. Да се крием! Леле има малък педобер! Леле мале малък педобер ще ни изнасили. Искам да съм бебето. Искам да съм бебето. На леглото бе! А, бебе. Бейби, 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 бейби. Така. Така. Нека бъда бебе сред буретата. Тук ще бъде много трудно. Бебето е едно кръв, което е тъпо. Бебето по принцип трябва да е повече кръв. Защото е по-голямо. Така. Якото е, всъщност нищо няма яко тук, защото реално не мога да видя откъде идват. Така да видим. Педобер! Защо? Брат, защо? Педото е толкова лош, вижте, дори тук. Дори тук ме насилва. И така, пичове, продължаваме. Нарочно изчаках да мине този рунд, за да може да съм отново проп, защото ще бъде тъпо. Така, лампа съм. Окей, лампа съм. Къде мога да се скрина лампа? Именно малко кофти, нещо, което по принцип може да се намери много лесно. Така. Факт, тук е много тъп спот. Добре. Май се прецакахме. Май се прецакахме, понеже сме лампа, която е много лесно. Така. Окей.
Има някакво много малко нещо, което е една ей такава фигурка. Окей, брат. Умри. Умри. Не ме виждаш, нали? Окей. Така. Малко да се отдъхнем. Леле шит. Фак. Изчезвайте, какво се опитвате да направите, бе, ретарди? Какво гледат кафта, бе? Не ме виждате. Окей, стига толкова. Да, брат, добре, брат, не ме виждаш, нали? Да. Абе, тук нали няма никой, добре. Малко да си отдъхнем, добре, сменяме. Пак. Бъгнах. Леле, shit time, going to die! Отвори, door! Шт. Така, брат, леле, то смешчак. Ей! Гледайте го, каква гадина е! Нарочил ми затвори вратата! Добре. Сега този рунт обаче ще им проста. Ето ги! Вижте какви са мънички и къде са? What? Сериозно? Отгоре на картата? Вау, това не го знаех. Гледайте колко са. Така, пичове. Време е да ги размажем те с малки гадинки. Вече знаем, че те се качват горе на покрива. Ох, защо ме боли така, бе? Пак нещо ме боли. Така. Знам, че те са горе на покрива. Време е да извадим. Оу, лампички. Къде ще бягаш са, а? И какво? Стана шишенце, а? Къде отиде, бе? Ей! Шит! Това че да избяга. Беше някъде тук. Оф. Малки гадинки! Навсякъде са! Само ако знам как да се кача там горе, ще бъде много яко. Защото аз не виждам. Мислях, че от тук някъде е пътя нагоре, ама явно не е. Добре, станах още малко живи. Чуя се дали ако не стрелна просто и така рандом, дали няма да убия някой горе. Нямам никаква идея, но ще видим. Или пак трябва да влезна в пералната. Какво казах аз? Не. Отново бомбандираха някой. Това шишенце, а да, тук си е това шишенце. Така. В туалетната, какво става в туалетната? Нищо не става. Защо никъде нищо не става, пичове, я да видим. Как се качват там горе? Трябва да има някакъв портал или нещо си. И не, тук няма нищо. Ха! Това май го прескочи. Не убих никой. Абе, то останаха само двама живи. Добре, пичове, да ги намерим! Така, всеки. Всеки фаща по едно буренце и дърпа. Така, бутаме. О, само това стана. Не. Дайте трябва вървим заедно, за да може да ги намерим. Всеки като претърси по едно ъгълче и бързо ще ги открием. Така. Добре, тогава откъде вземат те с малките гадинки? Какво да разбера дали е гардероб или не, то гардероба не може да се мръдне. Какво стреляш, бе? Има само едно бебе. Едно трябва да е. Добре. Гардероб, бутаме го. И то го бутаме. Шит, не е гардероб. Добре, бе. Къде може да е? Какво направихте, бе? Вие сте нозде. Така. Тази маса тук ли беше, бе? Хънтер Луинс, добре. Пиче, ще направим още един рунт. Като за финал. Така. Някакво ги смазахме. Така, сега. Вървиме по тези пичове. Вървиме. То от тук се бъгва. Добре. Ама то с път няма да стане. Нали знаеш? Искам да съм бебе. Please help me! Please! Somebody! Just help! Леле, фак, аз се фак капнах. Пиче, ева тука. Ева, раз идя, искам, врата. Анстък. Шит, I'm flank. Лампа,
Лампа! Друга лампа! Не! Не, шипа, бе! О! О! Не! Не ме виждате! Не ме виждате! Гардроб! Гардроб! Гардроб съм! Фуууук! Провалихме си играта, защото исках да скача там горе! Я да ме да все пак дали има някой горе. Не. Така, ето я малката шитава статуйка! Добре, де, ама онова там защо беше тогава? Защо трябваше да се... Защо скачаха на това тук? Я да видим. Какво беше по-специалното на това тук място? Не, къде беше? Ай, тук в дъното. А, че от тук те скачат нагоре. Нагоре? И какво? И какво като скачат горе? Нещо не мога да разбера. Явно има нещо бъгаво. Добре, след това, пичове, това ще бързи всичко това видео. Надявам се да ви харесало. Ако така, може да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да не мислите всеки ден. Бурчак с мен, ще си имам следващия клип. Бай-бай! We'll be right back.